Имам аз голям късмет, пусна вкъщи интернет. Това е без съмнение велико изобретение. Със специални очила разглеждам по света. Всичко е много интересно и се намира много лесно. Не знам какво ми стана, не се отделям от екрана. Даже когато ям, погледа ми вперен там. Забравих за жената, забравих и децата. С приятели комуникирам по цял свят. Пропускам закуска и обяд. Един ден във фейса си стоя, сърцето ми направо спря. Съседа с ново БМВ отишъл на море, а в сината вода прегръща моята жена. Снимки бързо аз въртя с отворена уста. По-голяма е бедата, там са даже и децата. Изглеждат радостни, щастливи с погледи игриви. До вчера бирата с мен си пие, а днес жена ми даже не се крие. Станах най-после от дивана, захвърлих и екрана. Взех си само портмонето и запраших към морето. Разневен до безпредел, намерих ги в един хотел. Бях готов да му строша главата, щом отворим ми вратата. Съседа като ме видя, изцяло онемя. Лицето му се изчерви, целият той се изпоти. След минута на мълчание се върна в съзнание. Не знаеше какво да стори, тихичко ми проговори тя сама при мен. Дойде за съвет, как да те откъсне от тоя интернет. Дълго време се опитва, но уви, от екрана не успя да те отдели. Накрая на нейното търпение при мен намери утешение. Психически съм поразен. Вината не е в нея, в мен. Така и не съм разбрал в интернета колко дълго съм стоял. В колата върнах се унил, на никой вече не съм мил. Разходих се по плажа, чувствата си нямам на кого да изкажа. Взех, че се изкъпах във водата. Поизбистри ми се и главата. И с голямо нетърпение изтрих всяко нетско приложение. На вниманието не е нужно отклонение. Почувствах мигновено облегчение. Твърде късно за голямо съжаление. Неочаквано погледа ми спря върху моята плачеща жена. Със сълзи тя ме убеждава колко много съжалява. Любов моя, не плачи, вина не носиш ти. Вината е в мен, към интернета пристрастен. Целунахме